football bala, just човек го направи. Не бъди гален, не се стега, just го направи. Yeah. Few minutes като те пувам, just кръсти като да знае всеки защо. So, baš, го правиш Свете Димитрия, те поеče работаше, ти ма правено много, just да работиш за пол сат, сат, али... Не прави, знам, ти за те, не прави тейпинг, така тейп? Small minds. Yeah. To je problem. Yeah. No. God willing, ќе дојде чако да е мени некој пат. Maybe има...